Здравейте, гледате лице в лице. Първият ми гост днес е заместник председателя на ВМРО и евродепутат Ангел Джамбаски. Здравейте. Здравейте. Добра вечер. Добре заварили. За кого ще гласувате, господин Джамбаски? За Румен Радев, за Анастас Гирджиков или за Красимир Каракачанов на президентските избори? За кандидат на ВМРО. Не сме решили дали ще бъде Красимир Каракачанов или някой друг, но ще бъде кандидат на ВМРО. А, защото водим интензивни чух, разговори. Каракачанов да каза, че структурите масово го номинират. А, не това е нормално да го номинират масово, защото помните, че на предишните президентски избори двойката Каракачанов и Нотев а, постигнаха доверието на почти 600 000 български избиратели. Така че нормално е хората в ВМРО в момента да, а, да търсят водачеството на най си фигура. Така че е напълно нормално. Но, но, ще имате ли кандидат но, със сигурност? Да, ще имаме кандидат със сигурност. Добре, а казвате, 600 000 българи са гласували предния път, но на последните два избора доста слабо се представяте това. Как си го обяснявате? Дали хората загубиха доверие в патриотичния вод? А, изчакайте въпроса ми. Дали той се разсея, Бе, защото възраждане ваш, биш са и лидер там. А също взе доста сериозен процент или отговорце, защото допира до властта се отразява пагубно на повечето партии. Вероятно комбинация от трите. Вероятно комбинация от трите. И ние разбираме резултата от участието в управлението. Можем да се връщаме много назад да кажем какво е било добро, какво не е било, но сме там, където сме в момента. Трудно ще бъде да постигнем подобен резултат, но сме длъжни да защитим това, което ние разбираме като национални идеи, национални цели. А защото, нека не се лъжем, Възраждане не е наш конкурент това не значи, че не се състезава да взима гласове в тази посока, но не наш конкурент. Кой ви е конкурент? В патриотическото пространство ще звучи самохвално, но мисля, че ВМРО изразява а, до голяма степен убежденията на хората, които определят себе си като български националисти. Хората, които подкрепят кампанията на конкурентната партия, за която казахте вие, се подвеждат по фалшиви идоли, по фалшиви, по фалшиви позивни. Но имат право на това. А, и все пак а, доверието, което имахте, вие вкарахте двама евродепутати на последните избори да, за Европарламент парламент и проче са много високи резултати. Сега резултатите е изключително нисък. Не нека да си го признаем. Кой е най-големия фактор, който допринесе за резултатите? Това, комбинация това. от трите, които казахте вие преди малко. Участието в управлението винаги носи щети. А, разпиляването на гласовете. Неудачни коалиционни решения. Това всичко това. Заедно. Сега вие протестирахте срещу високите цени на ток миналата седмица. Бяхте, предвождахте даже да, така е. протеста. Да. Имате ли обаче някакво решение? Защото всички се борим за мир, равноправие, свобода, щастие и пълно здраве, но ако ние не можем да дадем някакво решение, ще си останем демонстранти. А за мир особено не се боря. Защо? Предпочитам за справедливи каузи като националните такива. Аз пък съм за мир. Който... Това е чудесно. Прекрасна сте за конкурс тогава, някакъв такъв вселенски. Там всички се борят за мир, живи и здрави, няма нищо лошо в мира. Но така, нашите каузи изискват малко повече и напрежения. Питахте за цената на тока. А цената на тока се повишава драстично и това е в резултат на много фактори, вътрешни и външни. На умението, незнанието и неможенето на служебното управление, от една страна категорично. От друга страна, дълбоко погрешната политика в преследване на така наречените зелени цели. Защо се случи това? Защото последователно години наред с месеца от безумци и економически лобисти последователно унищожаваха европейската енергетика, в това число и, бъде... и българската. Бяха затворени без всякаква причина, без искане от Европейския съюз, първите четири блока на атомната ни централа. Те можеха и до сега да работят. А пропот потокът, който се произвежда от централата, вие няколко пъти водихте разговори с хора, които са много по-грамотни -по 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 от мен по темата, но всичките ви казаха, че себестоиността е 6 лева на киловатт час. А къде отива 300 лева на киловат час а, Огромна е разликата. Защо се случи това? Защото последователно се затваряха ядрени централи, последователно в Германия, например, в България, абсолютно безумно и предателски национално, и последователно се налагаха така наречените въглеродни квоти върху енергията, произведена от, да речем, въглишните централи. Но какво се случва? От една страна тока, произведен от тези централи, ужасно опускав. С какво се заменя? С ток от възобновяеми източници. От какво се произвежда той? От слънчеви панели, от перки. Къде се произвеждат тези панели? В Китай. От какво се произвеждат? От ток, който е добит от въглища. Или тези хора са безумци? които ни налагат тази зелена сделка, или са негодници, или комбинация от двете. Защо? Защото да преместиш един комин от, от България в Китай и да си мислиш, че си решил проблема с глобалното затопляне, е просто наивно. Може би на тези хора не е известно, но ние живеем върху планета, която има почти кръгла форма. Казвам почти кръгла, защото не е съвсем кръгла, както е известно на тези, които са учили физика. А, и атмосферата ни е една. Дали ще замърся в Китай или ще замърся в, в Перник, няма особена разлика всичко се смесва заедно. От друга страна, избутването от деиндустриализацията на България на европейските държави води до загуба на работни места и до понижаване на стандарта на живот. Тоест, някаква група хора в Европа искат тук да няма работни места и те да са в Китай. И да зависим по някакъв начин от китайското производство. Или так, от турското искате... това, това е някакъв световен заговор, това е факт. Те искат ние тук да не работим, да сме безработни, да живеем на социални помощи, това е резултата... да плащаме висок а хората в Китай да имат работа и да има ефтин ток. Това е точно резултата от това, което те предприемат като действие. И то е видим навсякъде. Видяхте го и по време на пандемията, вижда се сега. Ще ви дам още един пример. В България, в Димитровград има торов завод. А негов конкурент в Турция по прака линия не повече от 100 км. Българският торов завод спазва всички европейски норми, плаща тези квоти и неговата събестойност е събестойността плюс въглеродните квоти. Тоест, торът, който той произвежда е оскъпен с тази надбавка, този данък, буквално данък. Съседният му конкурентен завод в Турция, на не повече от 100 км, бълва каквото си иска, не спазва никакви енергийни и екологични норми, но по силата на някакво безумно решение, митническо споразумение, той внася своята продукция в Европейския съюз и в България без данъци, защото е в митнически съюз, но неговата себестойност е по-ниска, защото той не е платил тези въглеродни квоти. И тези земеделци, включително български, които си правят сметка на своето производство, както всеки един, ще предпочитат при едно качество по-ниската цена. Какво правим? Какво се случва тогава? Ами този завод няма как да оцелее много дълго време, когато дори хората в България не купуват неговата продукция. Защото някой е решил да се прави на голям еколог. Ето ви го нагледния пример. Той стои. Можете да отидете до Дмитровград, да попитате пък, работниците. Да, така погледнато, така както го разказвате, е, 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 е не само факт. Да, звучи и нелогично, обаче Нали, не казвате, че не трябва да се борим с въглеродните емисии, нали, не казвате, че те не начин. тровят хората, не, по съвсем нали, различен не казвате, начин. че това е да си оставим всичко да си работи, да си бълваме каквото си Нищо искаме, не да ни ефтинка продукцията, пък Нищо до, до, до където не доживеем до там. Решението е много просто. Аз се чудя защо не се прави в тази посока. То е толкова просто, че, че чак и очудващо, че никой не, се, не работи в тази посока. А достатъчно е тези въглеродни емисии да се улавят по някакъв начин, не да се спускат в атмосферата. Да се разграждат, да се произвежда нещо друго, да отидат обратно в химически заводи. Възможно е, изпълнимо е. И вместо да се налага рестрикция, вместо да се налага забрана, вместо да се налага данък, който е някакъв такъв рестриктивен болшевишки подход, отдавна доказал на работещ, би трябвало да се влага много повече в това въглеродните емисии да бъдат улавени и да бъдат използвани за нещо полезно. да е изработен такъв механизъм? А, има технологии, просто не се прилагат не се прилагат по причина на това, че очевидно другите лобита на тези, които искат да правят слънчеви панели, тези, които искат да правят вятърни перки, са наделени световния мащаб. Вижте какво случва е с цената на газа в момента. 36% а, пропо... днес е утвърдено. Нека да, нека да ви дам един пример. Представете си, да си какво става с парното, какво става с токите за да отвърване необходимост, и, а за бизнеса не искам. Не мисля, ще говорим след малко с И нека, да, Аз мога да се чувствам на вашия следващ събеседник защото доколкото ми известно предприемач сериозен и това със сигурност ще му се отрази недобре. Но а, нека да, да, да дам и следния пример. Ако бяхме изпълнили мечтата на всички европейски зелени в това число, на наша почва, нашите опоненти и приятели от демократичните общност, така наречена, и бяха затворени въгличните централи. Само си го представете, защото те нали искат веднага да се затворят, да няма въглишна централа. Е, не съм чувала за веднага. Е, да не, искат вижте, да има план за преобразуване, за нападване искат... на работа. Е, говорила е, всъщност... съм много пъти, защото зелената сделка е важно. О, прочетете, извинявайте, прозвучане неуважително, но, но прочетете информите да видите какво говорят. Ако е, сега, в форумите и аз се боря за мир, нали се разбрахме? Добре, добре, успех във ви формата, желая. Те, успех ви желая. И в Афганистан едни хора се бориха за мир. Да, политически как се а... действа. Избягаха доста позорно. Така. А, но ако работеха само газ, ако, ако всички тези енергийни мощности бяха затворени и се произвеждаше ток само от газ, представете ли си какво ще се случи сега? Какво? Сцената на ток ще ще е 36% по-скъпа. Така е, и тук Какво това ще казва Сен Василев, че ако ги бяхме заменили с газове или тръгнем, това е също рисков подход. А Сен Василиев казахте? Да. Един от двамата, или той, или а, неговия а, нов съпартиец, има едно интервю в Капитал от две някои години, в която казва, че много добре сме направили, че сме започнали да затваряме въглищните централи, че трябва да време в тази посока, не е лошо хората да имат памет, защото нищо не започва от днес. И това, че днес тези е, хора казват едно, не значи, че преди години, когато са учредявали демократична България, не са казвали друго. Защото те са учредители, нали, известно. Единият със сигурност, да. другият не двамата... знам, не съм чула. Кирил с... Петков, знам, Добре, че Добре, Те са двамата така. заедно няма съедно. как да се наразми. Ето, мнение. това е разликата между форумите и когато си във властта. Едно е, едно е да имаш политическа платформа и да вземаш решение като политик, друго е да даваш Но... интервюта и да Т... пишеш във това, форумите. Нали? Това, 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 което, това, което те са казвали тогава е част от политиката на тази група. Тази е, медийно-политическа група в България се бори за затваряне на въглищните централи, за унищожаване на ядрената енергетика и за замяната и с е, перки и с панели. Пак казвам, произведени в Китай, най-вероятно от ток, произведени от въглища. Това е лицемерие от една страна късоглезство от втора страна и безотговорно към българските граждани, които сега ще плащат при това управление, при това правителство, 38% по скъпа природния газ. Представете си колко ще поскъпне парното за Софианци най -вече. Да, много Добре, ще Обаче, вие сте евродепутат. Да. Сега, нека не се лъжим, че това поскъпване не въжи само за България. И че това не е плод, защото нещо у нас е случило. Това е европейски проблем. Той е световен проблем. Но вие сте член на Европарламента. търкаха го точно тези хора, за които говоря. Напълно сте права. Тоест, а Европа мисли ли вие в Европарламента, мислите ли някакви общоевропейски мерки, а, които да спрат този шок? Защото не само аз и вие ще плащаме тук по-високо парно, ще го плащат и хората в Белгия, в Франция, в Германия, навсякъде. Веднага след пандемията поисках, след като започнаха присъстваните заседания след пандемията, поисках мораториум върху търговията с въглеродните емисии. А, с цел да се озапти малко това поскъпване. А тогава тези хора подходиха, разбира се, безотговорно, казаха, че това не може да се случи и трябва да всички да сме зелени човечета. На последната ни а, сесия, на която отново спорихме по тези теми, една от комисарките, ако не се лъжа госпожа Вестагер, ако, ако бъркам нали, моите извинения, но една от, комисар... от а, на членовете на, комис... на, на, на Европейската комисия, докато и говорих тези неща, тя си плетеше там нещо. Търлички, шалчета. Как се плетеше? Ма, така, на кука, с две куки, аз не знам как се казва. Две игли, тя двеше... да, плете да, в да. А да казват, че това някак си успокоявало. Да то ще, ще по-ефективно една нещо, баница, погача да беше направила, поне да почерпи така. там колегиума. А може пък да им, шиеш, да им, плете шалчета за зимата, така да не ползват много ток и много газ да не харчат. А, това, което ще искам и след мое предложение, това е доказуемо, може се последи, а, файловете са публични, а на следващата сесия ще има а, дебат по темата, на което ние ще поискаме отново този път вече пред всички, а да се наложи този мораториум, за да има някакъв бутон в търговията с въглеродните емисии. Тоест да не се плащат? Ами да не се плащат, докато... защото а, не, това се отразява най-вече на бизнеса. Най-вече най на тях. Ако и хората. И на да тях, но аз мисля, че и на хората. Е, дадема, тези, и на битовите които... потребители. Съгласен съм. Но предприемачите дават, работ, работ на, дават работни места. Битовия потребител, преди да стане потребител, трябва да работи някъде. Той ако няма къде да работи, няма да потребява нищо, защото няма да получи своето възнаграждение. Така че фокуса тук трябва да бъде върху производството, върху предприемачите, върху хората, които носят стопанския риск, за да може те да продължат да работят. И в България голяма част от. Голямото производство е на газ, защото просто е по-ефтино беше до сега. Така че това, което ще искам от тях е да спръства безумие, защото е много лицемерно хора, които да, държат наценени телефони, произведени от деца роби а, някъде в Африка или в Азия и носят много надценени дрехи, произведени от деца роби в Индия или в Бангладеш или в Пакистан, да ни говорят за въглероден отпечатък. Нали знаете какъв е въглеродният отпечатък на един от тези модерните хубавите големите телефони? Колко е строго добиването на металите? Как са добити тези метали? Какво е следвало върху околната среда? Какво ще се случи с батериите? Нали, много лицемерно а, да се разхождаш по жълтите павета, да пиеш соево мляко или там каквото пият или каквото правят и да си загрижен за природната среда. Ми, като не искаш да има въглероден отпечатък и емисии, оставяш телефона, а, оставяш разните глизоти, отиваш на село или където и да е и правиш нещо с ръцете си, не потребяваш ток, спираш си тока и ставаш абсолютно автономен. Какво пречи? Или пък въртиш там а, някой Динамо и си произвеждаш така, сам. Добре, това е, това е, така, да кажем, казано хумористично. Си не е хумористично, то е бе, саркастично, иронично и не знам и какво. Саркастично е. Въпросът е в друг. До сега, до този момент, Европарламента поставил ли е тази тема, която е наистина гореща? Тя е зловещо гореща. Аз два пъти първият път не ми обърнаха внимание. И никой този друг, освен Джамбаски. Този път ще бъдат принудени. Вече видях, че другите групи а, са Ама няма Бойко, еврокомисаря по енергетика, групите по енергетика. Не виждате, че се случва нещо в Европа, Те което... Те са гузни. Защо са и виновни. Озбърканата политика, години наред, която толерираше непазарни производства, която даваше много пари на такива, които да правят ток от вятърни мелници, от слънчеви батерии и това беше непазарно, изкриви пазара драстично. И нека погледнете Германия. Германия ударно спира своите ядрени централи, спира въглишните си централи и когато дойде зима, и когато стане, стане студено, внася ток дали от Айц Темелин, дали от чешките въглишни централи. И това е сбъркана история. Те отиват и казват, ние сме много зелени, но, но тока, който потребявате, е направен от въглища в Польша. Това, което казвам, не разбирайте погрешно, ние не сме срещу това да, да се работи за нещо по-ефективно, по-зелено и по-чисто. Но трябва да е по-разумно. Просто трябва да се измисли начин по който ам, въглеродният двокис или там каквото излиза, парникови газове, да бъдат улавени и да бъдат използвани отново за производство на нещо и полезно. И това е единственото решение според вас за... Едно защото? от то е разумно. И другото решение, разбира се, строежа на ядрените мощности. Безумието ние да затворим първите четири блока, това е, това е предателство към всеки един, който ще плаща. Благодаря. Така е. И, и, и другото нещо, което трябва да се прави веднага, защото ние губим време. Дали ще бъде екослодои, дали ще бъде белене, трябва да се строи, за да си гарантираме ние това, че няма да започне дискотеката, като аз поне помня, от 90-те години. Добре, много благодаря за а, този разбира. разговор и след маничко ще продължим с Красимир Стойчев.